се направи видеото. Излез от стаята. И Ивелина ще бъдеш ли в TikTok? Не, после така се казва. И какво ми имитират Ани Салиш по новите, някой път аз се гледам новите на битови хични стат. Какво ми имитирате? Някой се кара на детето. Тя си го роди, тя се го кара. Кой иска да се прави детето? Няма ти право, социални служби се търсят за социална помощ. Това означава пари. Социални мрежи. Що наричате социални мрежи? Общуване социум. Изобщо не подхожда името социални мрежи. Кажете и мрежи за общуване. Толкова сте тъпи и мрежи за комуникация. Много сте тъпи хората в София. Измислят и село София някакво прости. Какво представлява София? Град от, да речем, 100, 200, 300, 400 села. Това град ли? Ама много се представите. Село София. София по-рано съм ходила, просто някаква свобода, че София, че всеки едва не който иска може да се прави, анархия и простотия. Така че в провинцията не може толкова безотговорно да се живее. Слави, как смяташ? Като прегръщаш преди 2007. 2002 се среща, потвърждава любовта. После 4-5 концерта в Великото, така. Идваш, вземаш по републиката, после ги даваш, но ти вземаш, ти не даваш от себе си. Защото и на социални помощи сте всички, които искате субсидии от държавата и защо частния бизнес ще искат тока, това няма смисъл. Защо казвам дяло Ивайло? Защото мъква уловка към нещата на Слави. Няма смисъл, нали, да се сменя обратното. И му втълпяват колко години подсказват слушалка, Слави, ти ще дойдеш ли? Изобщо не тъкуват правилно интервюто от Карбовски. Той ме поглежда, добре, аз и да те науча, не дадеш ли телефон. О, екипът ти дава да се получи телефона. През това време каня ти в кабе и някаква мърша и каква размазана физиономия най-после видях. Пък аз сигурно съм я цъкнала, когато Силин Плачков се говорила Мариана Пол за нея и май цъкнах това гол ти в кабе. Аз не гледам такива глупи подкасти, само като видях, ще я повърна, но някак се изтърпяхме да видим колко интелекта. Това разпитва нещо, което аз съм казала, че ще правя, тя ми крала идеи и сега била на 25, като на 25, това пък още по и ти носи чест, занимаваш се за Годжи, който жена 2 пъти разведен, тук е рана, тук сега тая Ива Иванова, Ивка Бебе, не Ивелина Иванова Озунова. Покажи Ивелина Иванова Озунова, която и казвам, ако в TikTok ще има много почитатели, ние не сме задвижили. Слави, ела тук с камен да задвижим нещата. Почнаха да ни се подиграват, Сиромахов, казвам на Карамазов, ще ми помогнеш да влезем в фирмата. Той Слави Трифонов, Слави Трифонов, защото тук с прескълната позиция Мариан Бачев в Изрод да застане с Силви Киров, да съждавам Силви Киров, защото да ти чека това и всеки ще дърте. Аз като дърте аз съм Силви Киров. Така че такива глупости, доцент Наталия Кисолова, искам пак да я изимитирам. Аз всяко път съм настроен да я имитирам, всяка ти мисъл важда Слави, ако до мене се направя по-хубави видеа. Сега, Ивелина Купча стола, Ивелина играй Тетрис. Покажи какъв Тетрис играеш на малко телефонче. Тя го взе повреди, много груба в ръцете. Хората като груба в ръцете, Слава въкъла. И тя какво се обиждала? Ивелина не трябва много да се глезе. Да, са ми казали и психолози, водих я от психиатър на един невролог да смъкне нивото, той към хобита да има. Тя се чуи какво се занимава, аз никой не скучава. Къде са на обикновени карти, къде са ми карти да ги покажа. Така, сега искам да покажа как ходи полупобърканата психопатката Наталия Киселова. Заради тях имам вече тайно ме гледат над 1000 нещо последователи, защото те иначе милион трябва да ме гледат 2, 3, 5, 200 милиарда ме харесат, обаче 200 милиарда човече. Поне 3 милиарда ме харесат, ако мина и през телевизионен екран. И е така, Наталия Киселова я лансираха от нова телевизия покрай изборите, конституционно право, така. Да я питаме специалиста. Тя тогава долу-горе полунормално се държава. Откакто стана депутат Борислав Гуцанов, Гуци я харесал, той сега издигна, скоро стана популярен, я харесал Гуци и после Силви Киров я прегръща, пък не знае, че аз се скарахме с Слави заради политиката. Слави 5 години има частна телевизия, даже повече от 5 и Сиромахов Бог да се поигра с тях. Първо ти си взел една проидока Изрода Зорница, която като тълпука и как го търпели, децата му избягали от чужбина от него, идвали си веднъж годишно. И дойди след твоето семейство, ти нямаш семейство. Тъй, че аз мога да се чувам веднъж годишно от близките семейства. Пази стола, Ивелина, тук го... Айде малко са различени, тя се омързелявала днеска, ядохме по-преди малко. Баща му кажи, това те ще абе мръдни стола да направя, да имитирам, бе. Чакайте, пази се сега. Така. Наталия Киселова, като казаха да се яви на трибуна, тя
Побъркам, аз не трябва по-голяма камера, дай да седна сега, да не седна да падна на земята заради нея. Слави се люлял на един стол и паднал, и аз веднъж люлях се, като чупих стола, естествено, че не съм лека жена в всякакъв смисъл. Показах вчера на една приятелка Светла, това си била с прическа, тя не ми вижда, че ми пострада окото, всеки за прическа, за грим, и да ми купи тремер, чисти го, тя се прави голяма чистофайка, чисти го си на чечица, като се прасна една пластмасова частица, като фръпна, и деца, тя ще да ми изби окото още веднъж, и такова. И сега, що съм така, то тъмно видеото на тази камера, я мръдни малко това. И аз така командвам Слави, те ще командвам. Слави, ела, я да седнем, я да поговорим. Айде, дай телефонните си номера, дай си тук таблета телефона. И много не ме смущава, че вина дори ме е разсейва, казвам, не има нещо в нея, като малка беше по-светла, сега потъмяла, само къде погледнем, човек и разсейва хората. Не, че я ще се облюбя. Така е, шапката, айде послугуваме малко. И видно, ако я карнаш, да дигали сме камъни, като ходихме на тем полицията, някакви читак, ти мълчи малко, всичко тежко, ако накараш го прави. Ако караш, видно, подай ми шапката, така ли, как го и надуй чудовище съм, това живот, ела да видиш чудовището, кажи се. Що се ме наричате, защото аз те лекувам? Гледай за ти, видно, колко добре, тя казва, добре, ще скоча от 6 етаж, че всичко е позволено. Ще скоча от 6 етаж, 6 пъти Андрея на Велико дире да я спасява. И видно, ела малко да си покажеш ушите. Защото що вземала и видна била здрава прави, тя мързи вече да работи, у града пък у сухия дол работеше за работно време метеше, защото вкъщи спряха инсталацията, като няма ти до тя какво да правя. Пък аз се зареждах таблета на